Найт. Направо го изкарай като Rap е Porn Review. А, че, сега ще потърся надкара. Rap Porn Review. Я го изпей това. Кое ти спя в началото? I love you, I hate you, I just can't take anymore. Че, нещо такова, че я спустя това съм писал. Не, просто не си го спомням. Имаш ли? Да. Са, как няма. Ау. Yeah. I just can't take anymore. I love you. I hate you. I just can't take anymore. Edward. Така, здравейте, аз съм Epic Gamer и тук със мен са Ветрукс и Мит просто. Тук ще което слушах ти да пее Ветрукс. I love you. И така, дами и господа, виждате Ветрукса колко е грамотен. Нали? И сега ще правим лайно на нашия лепикансър. Да. И да. И сега Epic Gamer ще обяснява всичко. Да. Така, малко да го направим тъмно. Така, по-добре, нали? Да, тъмно. По принцип съм го направил да не се променя времето. Е, по принцип. Това е някакъв китайски език. Език. Язък. Китайски язък. Чай, че трябва да го карам на руски. Така, али сега напиши спаун. Така, искаме да... А? На руски език, язък ли? Язък. Кошка, ей кошка. Сука! Ти кой наричаш кучка, ще ти? Я пошел тай нахуй. Сука, блядь! Добре, сега ми моля това без глупости. Това е... Сука, сърът, който... Да, я ти обясняя тогас. Чай, че чукаш пак тука. Ти се. Сега, кой ще? Аз го порай. Добре, аре, сега. Що се загаси от кърва? Аз съм правил абсолютно всичко, те нищо не правиха, само тях не магазинаха. Да. Бъдо, аз съм интерес. Бъбъ? Да, аз съм... Да, то в мен се вижда, че съм схозенито. Това са парцелите във форма, входа е във форма на ски очила. Чакай се едно. Екшън. Така, малка пауза имаше. До къде беше стигнал? А, да. С парцелите, обясняваш за парцелите. Колко са красивни. Да, аз съм ги правил всички. Е, с малко помощ от бъде. Да, аз тук не съм взимал, нали? Чекай. Никакво участие не взимал. Не съм взимал участие в парцелите. Един парцел е 2500 лева. Да знаете, като гледите получавате 2 лева. Ай, тук нямаш ли съм парцелите за магазинчета, бе? Ами... Карай, карай. Но магазинчи направи на друго място, тъй не, защото, виж, тук е направо търговия да се правят плеерти с това плугин на Chess Shop. Chess Shop. Добре, спори. Та и хора, само да ви кажа, като ме ще берем повече играчи от Сърнева, ще направим конкурс за билда. Ага. За най-добър билдър и той е застанал така нещо. Добре, сървът по принцип не е хоствам аз. Хоства се на машина. И тук ще скайпа нещо, само че да видим какво съм. Добре, някой затвори скайп. Meet Frost left the game. Добре. Сървърът ще е на английски. Сървърът си е на английски всичко. Има да се доправя още. Това е спауна. Нали? Ето вижте го. Стояно е на Superflat. След което с програмата за Minecraft Map Editor е изтрито. Е изтрито до терена. Оставено е още малко терен
отстрани. Всеки случай, ако искаме да се построят някакви сгради, например, арени, парцели и нещо от този сорт. Сървът ще се състои от PvP, мини-геймс и едно адвенчърче, RPG пуснато още. Тези, които не знаят какво е RPG, това е Adventure Map. Adventure Map-ове. Добре, в момента сме с whitelist-а. Ще да ви покажа... Че малко... Добре, ще да ви покажа... Чакай, не мога да става с скайпа, но не мога. Нещо му багнава ми от Frost, или има работа. Не знам какво става. Ще ви покажа Jail-а. Това тук е Jail-а на сервера. Прайсон. Демек. От тук хората му се минават. Обаче не съм сложил така. Мога да ви демонстрирам. Не бе. Ето нали. Опнал го. Тук е джиот. Трябва гифна тук един ендърчес. Така. Друг какво ви кажа? Ами да, май е това. Той е и снава АФК, добре. АФК. Тук са докович, където се садат глупости айтеми, т.е. Ето за окраска е направено. Долу, където видяхте до спауна парцелите, те са за потребителите на Chest Shop. Даже трябва да сложена табелка. То даже има някаква табелка. Джелът се намира недалеч от нас. Ме Рауч тук по кораба. Ето го джелът. Виждате. Натада, че почти няма нищо. Ето това е. Нали? Ползвам в момента хузунито, понеже ми трябваше да виждам в тъмното, когато правихме тия работи и така. Ами, да. Надявам се сервер да ви хареса. Ще видите описание, IP в описанието. Ще се сложат там правилата, тук рангуйте, когато вотваш в сервера, играеш и тем подобни. Изпълняваш мисийки, вдигаш ранг. Също така ще има SMS и PayPal система, с която можете да си закупите привилегии, като да се трансформирате в някакво животно, да си взимате ранг, флай и такива неща. Също така има една опция за pet, нали? Добре. Чакава беше. Хелпет ли беше, да. Така. Арва. Май пет. Ааа.
да, чем. Да, трябва да настроя плагина за петоя. Имам и PvP Star Score. Ставам също така, който може да ви свърши работа. За фекшените, това тук е модераторът ни. Нямам. Той също помагаше за строяването. И така. Ами... какво ви кажа? Абонирайте се за нас на... Можете да видите повече новини на нашата Facebook страница. И... така. Ако ви хареса серверът... Ако ви харесва серверът, кажете, ако не ви харесва, пак пишете. Е, това е да. Довиждане, до следващия път.